Тя е приятна, макар че е трудна. Обаче не много години и вече сме възприели. Верно е така, защото пък и работата е редовна. Да. Дали лето, зима, па сме... осигурени. Хайде да. Сигурно, имаме на решета на нещо. Да. Па на това време е лошо, па. Това е преимущество. 150 лева. Може да живеете. Кралица Елизабет лично откри лятната резиденция на остров Isle of Wight. Там е казано, че Килим е направен в България и за пръв път всъщност ние прозвучаваме вече в положителен аспект. Тогава изведнъж започна в тези среди да се говори за това, че България изпълнява мисии невъзможни в килимарството. Не говорихме вече за този негативизъм, за грешния дизайн и грешния цвят, а точно обратното. Ако искате нещо сложно, нещо истинско, нещо трудно, може да се обърнете към производителя в България. Оттам насетне, от тогава минаха 15 години. За 15 години ние вече сме изпълнили над 300 ключови обекта в Великобритания, в Западна Европа. Говориме за замъци, говорим за обекти, които са под опеката на национални организации за защита на културното наследство. Говорим за музеи. Говориме за неща, които изискват маниакално внимание към детайла и прецизност, която да претендира, че в някаква степен наподобява труда на майсторите от преди векове. Зядам, крил, това всичко ще трябва, това се изправя. Моята работа започва целият производствен процес. Това е старта на всичко. Визуализацията и обработката на снимките и това, което ми дават за възстановяване. Оказа се, че до сега това са най-трудните работи, които съм правил. Средно
като производителност, като време на производство и визуална обработка на тези работи ми коства от половин година до една година. Говориме за тези шедьоври, които виждате в момента. Тя майка, тук ви търси. Там ви се.